Ама от хубаве живееше там. Дълги. Аха. Дайте откачим първо от устата. Чай да го изсигам. Добре. После като ги скараме, да го скараме. Не, иска друго да погледна. Тук го направили да не се стяга. Знам бе, човек, знам бе. Колко избърга. Ясно, не сега се направих по-голям кеп. Огромен. Огромен. Да. Трябва да има. Детето да влезе вътре. Четирима може да влезе. От другата страна го закачи, Йоско. От към тебе. Да Вие се нямате развива. ли това паса? Ще имаме скоро време. Как гледам, че имате. Скоро време с такова ще се здобием. Той се там дойде при вас. Да, видял. Е, също дойде. Ехе. О, браво, Браво. браво. Това е Точно 500 70.